Големите реформи във водния сектор у нас тази година за сега се усещат само с драстичното поскъпване на течността. Обещанията на Регионалното министерство да променят начина на ценообразуване, така че изрядните платци да не дават пари за кръците на вода, за сега се посрещат с не особено голямо доверие, кое от намеренията може реално да промени сметките ни и да не ощетява никого. В студиото е Асен Личев, експерт и бивш директор на дирекцията управление на водите в Министерството на околната среда. Добре дошли, господин Личев. Добре заварили. Всяка година по същото време, горе-долу така се виждаме с вас. С Божия помощ. Няма как да не ви, така като експерт, да не искаме да чуем и вашето мнение по отношение на наредбата. За промяна на ценообразуването на водата най-вече, знаем, че това е един от въпросите, които винаги чисто политически се използва. Ще поскъпне ли, ще поевтине ли, ще продължаваме ли да плащаме за кражбата на вода? От публикуваното от Министерството на регионалното развитие, какво разбирате вие? С риск да стана малко досаден на вашите зрители, а и на вас, трябва да ги накарам да си спомнят все пак, че три неща поддържат живота на Земята. Това е слънцето, въздуха и водата. Ние някак си винаги го забравяме това. Като потребители на тази услуга водоснабдяване чрез оператора ВЕК, ние на практика си поддържаме живота. Чрез услугите от целия воден сектор, за вие, които в началото направихте, че имало големи реформи, аз не виждам кои са те. Бяха заявени като такива. Те как да не се след много? Ще слезем и към вашия сектор, с язовирите. Би трябвало да осмислят точно тази роля на водата. Нещо повече, ние като страна членка на Европейския съюз, а и преди това, много добре знаем, че основният принцип е, че водата не е просто търговски продукт, а е наследство, което трябва да бъде опазвано и защитавано за идните поколения. Това придава на водата друг смисъл, не търговски. Добре, излезте от философското значение, защото ние в България измерваме всичко в пари. Така сме свикнали. Така ще стигне сме, и до това. Да, 2010 година Организацията на Обединените нации гласува единодушно, че всеки жив човек на тази земя има право на достъп до питейна вода. До тук съгласна ли сте с тези принципи? Никой не може да ги обори. И не на последно място. От тях проистича извода и както самите български политическа прослойка казва, че водоснабдяването е услуга от обществен интерес. Що е то обществен интерес? Обществен интерес е всеки един член на обществото, следвайки и горните принципи, да получи достъп до питейна вода при достъпни условия. Аз като макрорамка на това, което е подготвено, веднага ще кажа, че всичките претенции за новости и усъвършенстване на нормативната уредба, които водят до осложнение на достъпа на човека до питейната вода, действат точно в обратна посока. Дайте влезте в детайли, обаче и какво да сега кажа... имам предвид? Започвам директно. Още в основните членове на проекта за наредба е казано какво е водна услуга. Какво правят ВЕК-тата? Разделям ги на три от дългото определение. Водовземат от природата вода, която я пускат в началото на водоснабдителната система. Правят един куп технологични операции, които са в водоснабдителната система, пречистват, пренасят, така? Резервират, докато накрая ни я стоварят на нас пред общия водомер в блок. Аз ще давам примери. В блока вече от общия водомер до кранчето в къщи, това вече става моя грижа, съгласно наредбата. Той преди си беше почти така. Значи, тук се явява един вакуум, който е много важен да го разберат зрителите. ВЕК-то на практика има грижата за да достави водата до общия водомер. След това тя ще ни задължи всеки да си направи отделен водомер, но контрола на качеството на водата за питейно водоснабдяване, каквото ВЕК-то е длъжно да ни го осигури, се прави на кранчето. На кранчето в къщи, а не в общия водомер. Така остава едно бяло петно, при което ВЕК-то не носи отговорност за качеството на питейната вода, доставена на кранчето. Но това ще го... Става въпрос за тези тръби, които да, всички знаем, че трябва, особено при старите жилища, да си смениш тръбите, да може да гарантираш по някакъв начин по-добро качество на водата. Но това ще го загърбим. Добре, да погледнем вие казвате, към основната фигура. Че и в новата наредба никой не отговаря за качеството на водата. Отговаря от общия, собственик. Да, тоест... Собственик, тоест да, никой не отговаря. Никой не отговаря. Така.
Основната версия, която е, че се подобрява ценообразуването с оглед справедливостта за потребителя да понесе тази цена, тя няма как да се подобрява след като остава същата схема. Значи на входа на така наречената черна кутия ВИК влиза една вода, иззета от природата, която не се мери. Не се мери. За пореден път замерване на входа. Да? Тя влиза, както казах, във втория процес, третират, пречистват, доставят я някъде и изведнъж, о Боже, се появяват 50% минимум загуби. Средно за страната са повече. 50% към 2018 година са декларирали 7 областни ВИК, между които и София град. Какво е това? Това е, според мене, това е кражбата, така наречена овъществена в числа от ВИК-тата. Затова въобще не става въпрос. В наредбата започват да се регламентират задълженията на потребителите при сключване на договор. Какво е първото задължение? Те да си измерват водата с водомери. Сами. Това има задължението. Но ВИК-то няма... Ако не предоставят достъп, разбира се. Не. Те сами си го измерват. Те си купуват водомера при всяко положение. Говорите за дистанционното отчитане, не, което се предлага. И за обикновеното също. Добре. Те си осигуряват измерването. ВИК-то осигурява отчета. Да. Това са две различни неща, защото те струват различни пари. Това остава една много хубава идея. След като мина гаранционния срок на сегашните водомери, които сме си взели, а то е 5 години, след това ние трябва да ги сменяме задължително, като си купуваме нови. Да, сега трябва да си вземем с дистанционно отчитане, но каква е разликата? Монтаж и доставка на един водомер обикновен е 38 лева, а на водомер с дистанционно отчитане е 98 лева. Това са 60 лева на водомер за едно семейство. 4 водомера обичайно има във всеки среден апартамент, 2 за топла, 2 за студена вода. Това са 240 лева допълнителни разходи. Които ние трябва само да ги платим. Само да си ги дадем щем, защото иначе следват последствия. След на всеки 5 години трябва да се сменяме водомера. Това е нещо ново. Вие кога си не го сменихте е как? Вие кога последно си го смениха? Аз получих от ВИК предупреждение. Водомерите са с изминал гаранционен срок. Сменете ги. Поръчах, дойдоха, смениха ми ги за 40 там лева. Всички, т.е. И сега ще трябва на ново обаче. Като изтъкат тези години, вече е задължително да си ги смениме с дистанционни. До тук това е добре. Аз мисля, че дистанционното отчитане е добре. Но се оказва, че схемата, независимо, че е дистанционното отчитане, предвижда веднъж годината да има посещение на място. При това, ако ВИК-то обяви дните за посещение и тебе те няма, защото ти трябва да се съображиш с това, особено за работещите хора. Ставаш на изряден платец, така не, е ли? А какво? Ти трябва да ги повикаш и да им заплатиш за идването. Ако дойдат, да. Извънредно. Извънредно. Добре? Това е една също така новинка, която учудвам се, след като има дистанционно отчитане, защо трябва да се проверява Ми, защото не вярваме на техниката. Техника е, може нещо да се е случило, нещо да не е било наред. И тук, за да доведем разговора за принципа, кажете ми, при коя друга услуга, която ви се предоставя, ако ще от монополисти, ако ще, вие си мерите сами купената стока. При коя? При никоя друга услуга. И тръгваме конкретно мотивите, които са довели до предложението на ресорния заместник министър Малина Крумова до министъра да пусне за обществено обсъждане тая наредба. Според нея напълно съгласувана с всичките страни. Аз се чуда, че и Комисията за защита на потребителите са участвали, и омбудсмана, и се е докарали до това положение. Първо казах, че няма задължение на ВИК-тата да измерват иззетата от природната вода, което отваря входа на черната кутия отгоре. Казах за безотговорността на ВИК-тата за тази мрежа, която е между общия водопровод и кранчето в твоя дом. Казахте и за измерването. Казах, че получаваме 60 лева на водомер задължение да платим допълнително. Казахме, че има стремеж и се декларира в мотивите, че ще ли да увеличат санкциите за кражба на вода, което с една наредба не може да стане, освен да стане декларативно.
Но за първ път виждам някой да се бори срещу кражба, което е криминално деяние чрез административни методи. Например, краденето на минерална вода е инкриминирано в наказателния кодекс. Защо не се инкриминира кражбата на питейна вода? Прост въпрос. Прост. Задължението да присъстваме, когато е удобно на оператор, иначе да му заплащаме, го казах. И казах, че на практика, независимо, че сме сменили водомера с дистанционен, ние пак трябва да осигурим достъп на едно лице, независимо от това, че водомера ни е с дистанционно. Това са най-общо новите неща, които се регламентират в тази наредба, която има претенции да е редакция на измененията в Закона за водите и Закона за ВИК услугите, като редакция, защото много от текстовете се променяха. Дайте само да уточним по отношение на кражбата на вода. Тук е важно да обясним, че в момента се третираше и за така не кражба на вода, но все пак недобросъвестни платци бяха тези, които не осигуряваха достъп до водомера си, тъй като те не подаваха дълго време данни за това какви са показанията на техния водомер. Се разделяше общото потребление на етажната собственост между всички потребители, нали така? Обяснявам новостта, за която има претенции в модела. Новостта сега е друга, да. Тези, които не осигуряват достъп, помежду си да си делят общото потребление. Точно така. Това е новостта. Точно така. Защото досега на практика на изрядните платци биваха поемани от изрядните. Аз като си имам водомер, ми е тариран, на мен ми преразпределят и общото, което е разликата от общия водомер и събраните на всички изрядни платци. Това е едната. Но това би трябвало да е добра мярка. Не, това не е лоша мярка, но това е да кражба. И добрите, това и е кражба мерки. На вода. Кражба на вода е, да. Вие искате инкриминирането. Това е кражба на вода. Как е възможно, аз ви казвам, един такъв ресурс, който поддържа живота на човека, някой да го краде и вие просто да му преразпределите един месец общите загуби на входа, които аз и не знам те как се получават, но това е друг въпрос. От тази гледна точка, да, това има положителни стъпки, но те не се виждат в цялостния контекст на философията на предоставянето на услугата, на защитата с държавна политика на това, че това е услуга от обществен интерес, защото и Министерството на регионалното развитие и всичките търговски дружества, бих казал, че те по-скоро гледат на тази услуга като на ведомствена, а не услуга от обществен интерес. И по-голямата част от нормативната уредба е направена в защита на самите оператори, а не в защита на потребителя. Какво предлагате обаче вие и какво смятате, че трябва да бъде променено, освен инкриминирането на кражбата на вода, за което говорите? Какво друго трябва в тази наредба да бъде променено, така че да се гарантира, че няма да плащаме за крадците? Предлагам да отпадне посещението, което е задължително при водомери, които има дистанционен отчет и при които потребителя е длъжен да осигури достъп, ако го няма да си плати. Добре. Това е напълно излишно. Друго. Предлагам, след като потребителите са задължени да имат водомер с дистанционно отчитане и ВИК-тата да са задължени да сложат такъв на входа на блок. За да знаем какво за да е може да се прави анализ непрекъснато в течение на времето и да се вижда кой краде или откъде би могло да дойде кражбата от към блок. Това предлагам. Защо да не... И предлагам... Но не мога точно да намеря. Това беше ясно, ако имаше държавна водна компания, ако имаше... Кой трябва да поеме, това всеки случай не е потребител, то би трябвало да си плати, но експлоатацията и отговорността за тая част от мрежата, която е от общия водомер до кранчето, за да може да е сигурен, че ще получи чиста вода. Това някой трябва да поеме тая отговорност. За сега всичко е прехвърлено на собственик. Ако той си смени тръбите, може и да пие евентуално хубава вода. Допълнително към наредбата се дават, което е дадено като права на дружествата. Ние, ако искаме с вас като абонати, може да извикаме ВИК-то да ни направи прогностика на водопроводната мрежа. И да ни каже, тук тръбите са стари, тук са негодни за смяна, тук качеството, той е възел, трябва да се... И ние може да му възложим срещу заплащане това да го оправим.
което пак предполагам, че го оценявате като добра, като добра инициатива. Той до сега горе-долу си беше така, но сега вече това право на ВИК-то е възможно да се превърне в негово задължение, което го оценявам като добра инициатива, да, сравнително. Похвалихте малко, обаче казахте и какви са недостатъци. Аз винаги повече е по-добре да се чуят недостатъците, отколкото хвалбите. Те са, ще ги усети народа. Нееднократно сте говорили за това отклоняване на вода, за тези, за тези кражби, за начина по който чисто политически се използват те, за да бъдат пълнени едни или други партийни каси. Кажете, ще реши ли всички тези подозрения и съмнения за кражбите на вода, поставането на замервателни уреди на входа? Не, защото, защото няма стратегия. И пак ще ви дам дребен пример. Едрите граждани, богатите граждани и играчи в България, те постепенно се изолират от операторите, както на ток, така и на топлина, така и на вода. Те си правят водоизточници, собствени водоизточници, за което плащат на държавата стотинки, вместо да дават 2 лева на кубик, те плащат една 2 стотинки, правят си собствени отоплителни уредби или термопомпи, или слънчеви панели, не се интересуват от цената на гъста и на практика от социалната част, баланс на обществената услуга, най-богатите изчезват и остават все по-малко платежоспособни. И по този начин всяка обществена услуга и като топлоснабдяването... Се оскъпява. Не само се оскъпява, тя все повече става недостъпна за по-големи слоеве от населението, защото те не могат да следват, бих казал, дали естествено или не, но то винаги е естествено покачването на цената на вълната услуга. Това като не е решено, защото, както знаете, у нас ножицата е най-голяма в всичките европейски страни между доходите. Това не го казвам, аз ще го казвам. Това е така. Това е така. Ето това и така обществената солидарност постепенно изчезва. На един свободен пазар обаче трудно може да се говори за солидарност, но обърнахте внимание на факта, че те плащат изключително малко. Да, но услугите от обществен интерес и принципите изискват да има някаква политика, която да налага такава, ако искат да има избиратели. В момента това, което отчитате вие, е, че по-големите фирми, тези, които разполагат с много повече финанси, не плащат нужното, за да използват тези нужното. Те просто алтернативни излизат извън операторите които... и си да. Правят собствено водоснабдяване, както и физически лица. По какъв начин могат да бъдат задълженията да плащат повече тогава? Защото не е свободен пазар. Те не могат. Не могат да бъдат задължения, напротив. Те бягат и утежняват системата. Значи, можеха да бъдат задължени, ако беше, не беше дадена възможност частни лица и фирми да си правят собствено водоснабдяване, а да бяха задължени да се присъединят към оператори. Това, както е в ток, както е с енергоснабдяването. Обърнахте внимание на обърнах тази внимание. Част. Обещавам и аз да попитам дали е възможно да се, помисли за промяна в тази посока. Няма как да не ви питам. За днес Министерски съвет всъщност е разширило е списъка на язовирите, които трябва да бъдат реконструирани. И също така беше решено да се създаде държавно предприятие, което да управлява и стопанисва язовирите. То ще разполага 40 милиона на година някъде. Това срещнах като цифра. Това ще реши ли проблема с безстопанствените язовири, с тези, които така в ситуации, в които се случват много наводнения, въпрос ми успяват да ни притеснат в голяма първоначалното степен? Първоначалното решение на правителството и първоначалната новина, че се отпускат 500 милиона лева за тази цел, туптан, много ме зарадва, защото интересите върват винаги след парите. И си помислих, че покрай този принцип може да стане и нещо добро за народа, защото ето вчера в Бургас пороите, сега идва пак зима, ще дойде пролетното. И насекъде се мъчих да се добера къде е създадено това държавно предприятие, колко язовира общините са върнали, които не могат да експлоатират, както беше заявено, че това е целта, за да може да се грижи. За сега такова нещо няма. Има само някакви намерения. Доколкото знам, това предприятие е възможно да се ситуира в рамките на Държавната консолидационна комисия.
и да излезе извън прерогативите на министъра на икономиката, но това още не е формализирано. Тук искам пак да отбележа, понеже тия дни чувам слухове и някакви тревоги, да не знам дали са основателни или не, че се подготвя приватизацията на напоителни системи. Аз давам винаги един прост пример. Защо, например, не се обедини водния сектор и не бяха поети експлоатацията на тия езовири, които и без това по предназначение са строени за напояване и да бъдат предадени на напоителни системи с тези 500 милиона лева? Защо? Това ми е въпрос, който и до сега нямам отговор. Като и при тях са кадрите, които са завършили такива специалности. Ето, а аз разбирам, че на миналото предаване казах, Световна банка прави стратегия за развитие на хидромелиорацията и защитата от вредно въздействие на водите. По презумпция това е разделено. Сега, държавното предприятие, което ще се създаде за язовирите, то няма да се грижи за проводимостта на руслата и корекциите. Разбирате ли? Разбирам. А напоителния систем и същевременно излиза в частния сектор. Да, ако излезе в частния сектор. То губещо ли предприятие ли само, кажете? Защото аз винаги съм казвал, че това е като полубременна жена. Това половината е на бюджет, другата е на търговска издръжка. Но търговската издръжка се формира от продажбата на вода за напояване. Познайте си колко души в България могат да си купат вода за напояване. Техните загуби, за разлика от ВИК-тата, достигат до 1000%. Абсолютно губещо предприятие. Кой тогава може да прояви интерес да го приватизира? Представа нямам. Освен ако не е решено, мога ли да споменавам, не мога да споменавам имена на телевизии. Също както един купи една телевизия, която вече не работи. Тоест, ако целта не е в това, казвате не е вие, бъде закрито това предприятие. Да. Защото според мен услугата на напояване е също от голям обществен интерес. Тя е стратегическа. Това е услуга по осигуряване на храната на населението. Но само отбелязахте, че никой не си купува тая вода за напояване. Това е защото са създадени такива условия. Добре. Интересни теми за размисъл поставихте. Благодаря ви много. Всичките са незавършени обаче. До следващото ви гостуване ще ги доразвием. Благодаря ви. Аз съм Асен Личев, на гости в студиото. Това бяха и темите, които избрахме за вас днес. Хубава вечер.